Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с повдигнатите от вас теми, като първата от тях днес е от Пламен Димитров, който е изпратил една много интересна скица на бъдещ автомобил от Формула 1 с покрит кокпит и естествено въпросът е възможно ли болидите от F1 да започнат да изглеждат по този начин в близко време. Да, възможно е, но лично според мен не е толкова сигурно и вероятността не е чак така голяма, както в момента смятат мнозина. Знаете, разбира се, че първо е изготвена една много сериозна анкетна комисия, бе избрана, която да разследва инцидента с Жул Бианки и че цялата тази полемика тръгна именно след него. Знаете, че FIA работи по възможни покрити кокпити от няколко години, използвайки опита от бойната авиация, кабини от изтребители, които биха могли да бъдат база за едно развитие на закрити автомобили от Формула 1. Не е за първи път в историята на спорта тръгва подобна тема за разискване и аз мисля, че да, сега тя е много по-актуална, много по-възможна за осъществяване предвид развитието на техниката, технологиите и всичко останало. Но въпреки това, според мен, в така, взимането на едно подобно решение би трябвало да се отчетат още доста фактори и едва ли то ще е много лесно и ще бъде положително от гледна точка на изменения именно в посока на затваряне на автомобилите, защото покриването на кокпитите веднага създава няколко други ефекта, които са много опасни от гледна точка на бъдещи събития във Формула 1. Например, изваждането на пилот от преобърнат автомобил става изключително трудно. При лоши метеорологични условия видимостта се нарушава изключително много, запотяват се автомобилите, случват се един куп ефекти, които всъщност поставят състезателите под по-голяма опасност. От трета страна, чисто исторически погледнато, като дефиниция, автомобилите от Формула 1, изобщо откритите състезателни едноместни автомобили са създадени да бъдат в формата, в който те са до момента. Тъй, че действително ще бъдат направени, убеден съм в това, много анализи, много възможни хипотези за бъдеща промяна в тази посока, но ако действително всички показатели покажат, че тя ще бъде позитивна за спорта, едва тогава ще се стигне до нея. Защото покритите кокпити, например, ще увеличат скоростта, с това ще се увеличи отново опасността от нараняване и тежки последствия от по-тежки удар, защото покритие кокпит просто със сигурност ще има подобен ефект. Много елементи трябва да се вземат под внимание, преди да се вземе едно окончателно решение за отиване в тази посока. Но да, полемиката е важна и е безкрайно интересна и с новите достижения в науката тя би могла да бъде много по-голяма дори да е вероятността да се отиде в подобен вариант, който преди в миналото беше немислим. 70-те години, когато огъня беше огромен проблем за Формула 1, много пилоти изгоряха буквално в автомобилите си, почти не се коментираше подобна тема, защото действително огъня беше един от най-страшните фактори в състезанията. Сега огъня е овладян и с самите резервуари, и с специалните течности, които се размесват с горивото и не позволяват то да пламне така, както това се случваше в миналото. Така че мисля си, че темата е действително дълга, интересна и според мен може би още малко и тогава вече със сигурност ще говорим за затваряне на автомобилите, но сякаш още малко е рано. Нека да видим наистина какво ще бъде крайното становище и за самия инцидент, за ощастен и ужасява с Бианки и изобщо за последствията, които ще има всичко това за Формула 1. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно съвсем скоро с следващи ваши въпроси.